Шефе, лекичко. Лекичко, шефе. Леко, шефе, леко, леко, леко. Имаш пръст в гърнето, да знаеш. И да видим Цеци какво прави. Дай да, какво правиш? Дай да помагам. Ба, другите замина, да еба. О! Той на тебе вика. Има една пътечка много лесна е тук долу. Баси, тук се кача, виж, че ми увисна гарда, там го ударих едно дърво. Една гарда, аз се загледах, гарда тук се изправи. Ма ти що мъчиш тази, като гадна е тази? Защото това го качих, иска това да качи. Аз това го качих. Само